Здравейте, скъпи приятели, абонати на канала DeskTop.bg. В днешното кратко видео искаме да ви покажем нещо много интересно и трик така от кухнята. Когато нямаме специфична течност с определен цвят, какво можем да направим и какво се предлага в гамата на IK, така че да направим цвета, който иска клиента. За опитно зайче ще използваме именно последния Atel Trick Ultimate. Клиента си е поръчал ярко-оранжево, цвят, който го няма наличен като отдел бутилка Cryo Fuel. Тук аз съм приготвил няколко специфични цвята и точно оранжевото в момента не липсва. За тази цел IK предлагат нещо много хитро. Cryo Fuel Dye Pack. Реално имаме три броя шишенца, които са червено, синьо и жълто, които могат да се миксират буквално в огромна палитра цветове. Има си инструкция, която като сканираме със смартфон, директно ни препраща към меню или ръководство, което ни казва колко капки, примерно червено, колко капки жълто или синьо. Можем да направим специфичен нюанс за целта, освен тези капки, ни трябва основа. Единият вариант е, когато искаме да направим полупрозрачна течност, да използваме основа Clear Premix Cryo Fuel отново на IK. Тук ще получим нюанс цвят, който ще е прозрачен, когато искаме сетъпа ни и въобще целият билд да е с прозрачна течност. При конкретния клиент използваме обаче другия вариант, Cloud White, това е solid течност, тя е с по-плътен бял цвят и като сложим вече специфичния брой капки от различните цветове, ще имаме доста по-ярък цвят, все пак клиента иска ярко-оранжево и според мен Cloud White е най-добрия вариант като основа и вече чисто опитно ще видим колко точно капки ще ни трябва, за да постигнем така нужния ярък оранжев цвят. Бързо показно как стават нещата с менюа, почти всички продукти на IK са така. Имаме QR код, сканираме и тук имаме абсолютната така инструкция за различните нюанси, но това са базови цветове. Имайте напред, че според така вашите желания може да надградите това, което предлагат от IK. Тези базови цветове са точно определен, нали, брой капки, жълто, червено или синьо, но ако искате малко по-различен нюанс, малко по-зеленикаво или тиркоазено синьо, всеки един от вас може чисто експериментално да си направи неговата машина с различен цвят. Според ръководството на IK, ако искаме да направим солиден оранжев цвят, трябва да използваме 300 капки от жълтия пигмент и 20 от червения. Това, което първо ще направим, е да сложим 300 капки от жълтото. Понеже тук имаме доста течност, може да се наложи и още от жълтото да добавим, за да имаме така добър солиден жълт цвят и чак тогава малко по малко ще добавяме червено, защото червения пигмент е много силен и буквално една, две или три капки в повече можем да превърнем течността в червена или много така червено-оранжево, което клиента не иска. Така че започваме работа с жълтото и пак казвам, най-вероятно ще трябва повече от 300 капки. 300 капки са за 1 литър, тук имаме около 1 литър и 700 в тази система, така че ще ни трябва доста повече. Наклонили сме конфигурацията, за да ни е малко по-удобно за работа. При толкова течност тук и процесът ще е доста бавен. Сега с магията на киното Боби на моменти ще ускорява, защото самият цвят по-бавно ще се разнесе, но искаме да имаме пълния обем от течност. Течността, понеже е малко повече и в горната част е все пак резервуар, ще и трябва известно време за да се размеси. Трябва да попива. Пак казвам, ние наклонихме конфигурацията, за да ни е малко по-удобно, но въпреки това, може би трябва още малко да я наклоним. И ще трябва време на тази течност да се разнесе. В крайен случай, ако не тръгне бързо, за да пестиме време, ще източиме малко от течността, ще я миксираме и ще я върнем обратно, за да стане по-бързо целият процес. Тук вече виждаме как жълтото започва да се разслоява. Нали, горе-долу в тази камера вече имаме по-жълто-бяло, докато тук си личи разликата. Това, което сега ще направим, ще измучим, за да го видите и по-добре да стане по-бързо като процес.
ще измучим тази течност, защото основният проблем в момента ни е, че помпата е тук долу и много бавно се миксира течността. Ако е скръгал резервуар, нали, ще стане за секунди, докато тук процесът е по-бавен. Това, което ще направим, е да измучим тази течност горе-долу до нивото на помпата и така ще стане доста по-бързо. И ще го видите и като процес. Мисля, че вече е видимо. Може да погледнем тук. Вътре вече си личи разликата. Ето бобила, да покажем на хората. Вече придобиваме такъв млечно-жълт цвят, но ние все още имаме да добавяме доста от жълтото, но вече разликата е ясно видима спрямо, нали, предишното бяло. Така както изглежда, може би ще добавим цялото жълто, което тук изглежда и доста оранжево. Ще оставим малко да се миксира, да видим точно като цвят как ще се получи. Буквално това е едно цяло шишенце отиде за тези литъри 700. За момента ми харесва, може би още малко жълто от второ шишенце ще добавим. Но ще оставим течността малко да се миксира. Ще върнем и остатъка от другата, която е в шишето. Вече доста по-характерен е цвета. Бобия лап, ако искаш отстрани, пак да покажем. Все по-жълто става в зоната, която е свързана с водния блок и тръбите. Но най-много си личи на предния панел, където имаме по-голямо количество течност. Там цвета ни е най-плътен. Затова казвам, че и трябва време да оставим да се миксира течността, да се завърти из цялата система и по този начин, нали, да добиеме представа какъв е в момента цвета и колко трябва да добавим още от жълтото или от червеното. Отново изтеглихме малко течност, сега ще върнем, за да не вкарваме излишно въздух от течността, която излиза. Затваряйки въздух тук, го вкарва обратно в системата, което, нали, пак ще, не че е проблем, просто ще ни принуди да обезвъздушаваме наново. Затова в момента правим да може да излиза течността от последния изход, нали, който влиза в този резервуар, без излишно да вкарва въздух. Добавяме още жълто от второ шишенце. Както казахме, един такъв дай кит на IKEA е за 1 литър. Тук имаме литър и 700. За да направим жълтото по-плътно, по-към оранжевото и след това да добавим много малко червено, добавяме и от второто шишенце. Боби, ето тук можеш да дойдеш отпред да покажеш, вижда се разликата, нали, между това, което тук що добавихме и се вижда колко бързо сега вече се миксира този цвят, използвайки, нали, изхода на течността, тя да избутва пигмента надолу по системата. Понеже не мога да извада всичко от шишенцето, ще го сложим в бутилката и сега тази течност вече ще я върнем в системата. Буквално цялото жълто, което имаме от два комплекта, отиде да ни създаде този базов цвят, който вече, нали, ще го надградим с няколко капки червено да стане оранжево. За да покажем разликата, нали, може да видите, тук сме настроили стример кабелите, които са оранжеви и съответно цвета, който в момента ни е в тръбите. Хубаво е, че стример кабелите се настройват много детайлно и после, когато направим оранжевия цвят на течността в една такава система, стример кабела можем също отделно да му настройваме нюанса. Това е хубавото на такъв тип кабели, че буквално можем и цвета на течността, и цвета на къстъм кабелите, в случая стример линали модела, да го направим почти идентичен като нюанс. И сега по-важната процедура, от която трябва да внимаваме колко точно червеното добавяме, защото няма връщане назад. Тук количеството трябва да е сравнително малко, защото много бързо червения пигмент ще превземе останалия цвят. Буквално това са две капки. Виждате колко сериозна е разликата, нали, от самото червено. А дори още не се е размесил и веднага се вижда коренна промяна в цвета и този ефект, който ви казах тук с завихренето, с изхода, който се постарахме да направим, за да може по-бързо да се миксират цветовете и да го видите в крайна сметка и вие на клипа.
Много важен ефект, когато правим такива машини, е трябва да съобразяваме светлината. В момента сме пуснали бяло, за да може да виждаме по-хубаво цвета, но може да видите разликата тук. Цвета изглежда оранжев, но където имаме бяло, което при много от светодиодите отива и към синьо, леко сине, виждате тук колко по-жълто изглеждат самите тръби и течността в тях. Така че и това е нещо, което ние трябва да съобразим. Финално машината няма да е настроена с точно това бяло, ще бъде по-топло бяло или по-скоро към жълто-оранжевото. И точно този ефект, който наблюдавате тук с разликата в цветовете, няма да е толкова фрапантен като визия. Сложихме буквално 3 капки, ще сложим още 2, защото е доста силно това червено. И отново ще трябва да източим малко от течността, но ще го оставим като ефект. И вече сме в края на нашата операция. Клиента си беше харесал цвят, който да наподобява точно оранжево, тип Lamborghini. Цвят, който ние гледаме на телефона с Боби. И малко по малко, заедно с вас, направихме цвета в самата машина, течността. Буквално тук имаме нещо от рода на 6 капки червено. Въпреки че от IKEA казва да сложим 20, аз ви предупредих, че червения пигмент е доста силен, затова тук правихме буквално стъпка по стъпка. Мисля, че се получи много готино. Сега единственото, което трябва да направим, е да настроим вътрешното осветление, за да не се получава този контраст в зоната, която е осветен водния блок, да е по-жълто, пък другото да е оранжево. И както виждаме, и стример кабелите са ни горе-долу близък нюанс до цвета на самата течност. Още крайният ефект мисля, че е уау, както би казал Боби. Ако ви е харесало това видео, цъкнете камбанката, абонирайте се за нашия канал, цъкнете лайк на видеото, може да пишете коментари, ако наистина ви е интересно точно такъв модификации, точно така кастомизация за клиент. Това нещо може да направим и за вас, така че пишете ни, ние сме на линия, аз съм Алекс и от екипа на DestoBG ви пожелавам приятно гледане в нашия канал. Чао!